Здравейте, аз съм от Битови селените и съм Гостомир Даката. Така, сега ще ви покажа този разнебитен детски парк. Елате да бъдете. Така, заповядайте. Ето тук дечицата си играят в момента. Елате, да, погледнете ги, вижте ги. Както виждате, така, добре. Сега вижте тази люлка, която е в окаяно състояние. И някой съм с трета класа даже се е качил и е раздепитил тотално. Така, тук е втора класа съм източпил. Така, ето тази пейка люляща е в окаяно състояние. Тук Сумис вече първа класа се е качил и се изпърдял и е продълнил всичко. Така, както виждате, всичко е порутено и човек не може и да седне даже така. Ето виждате един човек, може да го интервюраме. Елате с мен. Добър ден! Или как се казвате? Добре, харесва ли ви този парк в това състояние? Може да се каже. Този беше построен преди 2 месеца, а вижте го сега. Така, според тебе това място хубаво ли е? Ще ви кажа малко обаче. О, не! Даже има побойници. Защо? От локото ли е? От локото. Полицията идва? Полиция! Добре. О, не! Как се виждате да му помогнем? Да. Добре. Ето, това е нас, дами и господа. Виждате, все някой трябва да се оправи с този проблем. Довиждане! Здравейте! Аз съм Гостомир Даката от Битови селените. Ето вижте този парк с малките дечица. Тук. Ето вижте го, този е голям рунгил. Здравейте, аз съм от Битови селените и Гостомир Даката. Така, в момента ще ви покажа този детски парк, който е много разнебитен. Както виждате, вижте. Тази люлка не струва и 2 лея. Тук Сумис втора класа се качил тук. Здравейте, аз съм от Битови селените и съм Гостомир Дака. Така, в момента ще ви покажа тази люлка. Този парк детски, който изобщо не е разнебитен. Вижте само. Тук може да видите, това ако се качи някой 20 кг дете, ще продъне цялата люлка. Така, виждате, тази люлка е в окаяно състояние. Може би някой Сумис се е качил и е достатъчно. Масолък ти бе! Вече си майката е! Оле!